Искате ли да сте млади, да сте здрави, да сте красиви и да удължите живота с 10-15 години? Възможно ли е? Мисля, че да. Аз съм Снежана и сега ще ви запозная с един чудесен нов продукт. Или 8. Компания Пиепи и нейният продукт Елевейт еликсир на младостта. Елевейт, това е мощна адаптогенна формула, която съчетава в себе си достиженията на тибетската, руската и китайската медицина взети заедно. Приемайки Елевейт, вие ще почувствате как укрепва имунната ви система. Нервната система се стабилизира, подобрява се дейността на мозъка, подобрява се настроението, отива се хипоксията или недостатъчно възстановяване на клетки с кислород. Разделяте се с стреса, подобрява се съня, нормализира се работата на стомашно-чревния тракт, подобрява се зрението и състоянието на косата, кожата и ногтите. Повишава се физическата активност и работоспособност, подобрява се производството на енергия от организма. Елевейт е необходим за профилактика на сърдечно-съдовите заболявания и захарния диабет. За укрепване на ставите и регулирането на теглото, то ще ви замени тонизиращите напитки, кафето, придава сили и енергия за цял ден. В една капсула Елевейт са събрани практически всички витамини и микроелементи, необходими за поддържането на нормалната жизнена дейност. Това са каротин, витамините А, С, Е, В, комплекс от витамини от групата В, необходим за нервната система, никотинова киселина, пантотенова киселина, биотин, магнезий, калций, желязо, натрий, калий, манган, силиций, фосфати, сяра и така нататък. Формулата на Елевейт се състои от 3 основни компонента. Смес от суперадаптогени, смес от натурални източници на енергия и чистота и смес от плодови и растителни компоненти. Първият компонент, сместа от суперадаптогени, повишава устойчивостта на организма към неблагоприятните въздействия. Помагат за адаптацията на организма към физическите, химическите, биологичните и емоционалните видове стрес. Сместа от натурални източници на енергия и чистота повишава нивото на енергията на тялото, бори се с умората, подобрява вниманието, яснотата на мислите и производителността. Приемайки го, ще се чувствате по-млади и силни. Сместа от плодови и растителни компоненти се състои от концентрати на плодове и зеленчуци с доказани полезни и питателни свойства. Обезпечава баланса на полезните вещества и елементи в организма. Разгледани по-отделно, ингредиентите на ИЛЕФ-8 включват: в групата на адаптогените влизат екстракт от радиола розова, екстракт от ганодерма, кордицепс и чага или царят на лекарствените гъби. В групата на природните енергетици влизат екстракт от зърна на гуарана, екстракт от зърна на зелено кафе, ярба мате, бакопа, елтианин, кофеин, йохимбин, който контролира теглото, тиамин, ниацинамид, калций Д пантотенат, рибофлавин или витамин В2 и витамин В12. А в групата на полезните растителни и плодови компоненти влиза спанак, броколи, морков, томат, цвекло, гъба шиитаке, ябълка, червена боровинка, вишня, портокал, боровинка и ягода. Приемайки продукта Елевейт, вие обезпечавате организма си с 50% от необходимата дневна доза на витамини и минерали, необходими за нормалната дейност в вашия организъм. Уникалността на Елевейт се състои в това, че влизащите в неговия състав компоненти взаимно се допълват и усилват действието един на друг, без да предизвикат привикване към тях и странични ефекти. И така, нека да разгледаме малко по-подробно групата на адаптогените и да започнем с радиола розова или златен корен, който подобрява работата на сърцето, спомага за освобождаването на жлъчката, спира кръвотечението, възстановява силите при преумора. Това е отлично тонизиращо и успокояващо средство, което активизира функциите на щитовидната жлеза, нормализира огнените процеси, подобрява енергийния обмен в мускулите и мозък. Ганодерма или гъба рейши, още и гъба на вечната младост. Рейши, това е съкровищницата на антиоксидантите.
Тя блокира окислението на организма, изравнява pH, защитава от инсулт, инфаркт, тромбоемболия, имунодефицит и депресия. Спира размножаването на вирусите и бактериите, оказва противоастматичен ефект, умело се бори с кашлицата. Възстановява съня, премахва синдрома на хроническата умора, защитава от алергии. Нормализира работата на черния дроб, извежда токсините от организма. Регулира кръвната захар, спомага за изработването на инсулин. Кордицепс. Моята любима гъба. Кордицепсът притежава изключителни лечебни свойства. Неговият биоактивен състав отразява свръхвисока способност за оцеляване, затова по отношение на имуномодулиращото въздействие на човешкия организъм няма равен на себе си. В състава на екстракта влизат незаменими аминокиселини, ненаситени масни киселини, полизахариди, витамини, а също така 77 микро и макроелемента, които участват във всички физиологични процеси в организма. Кордицепсът регулира обменните процеси в организма, повишава жизнения тонус и възстановява регулаторния баланс. Той е необходим за поддържане на основните системи на жизнената дейност, като кръвотворната, сърдечно-съдовата, хормоналната, ендокринната, нервната и имунната. Кордицепсът е изключителен силен онкопротектор. Гъба чага. Чага е кралят на лечебните гъби. Съдържа над 215 фитонутриента и глюконутриента, включително бетолинова киселина, полисахариди, бета-глюкани, тритерпини и меланин, калицин, желязо, полизахариди и така нататък. Чага е ефективна при заболяване на червото, черния дроб, осъществява профилактика на онкологичните заболявания, нормализира работата на централната нервна система, облегчава обострянето на хроничните заболявания, повишава имунитета, облегчава болките в ставите, подобрява обмяната на веществата, намалява кръвната захар, стабилизира артериалното налягане, коригира сърдечния ритъм, отстранява проблемите на стомашно-чревния тракт, подходящ при кожни заболявания. Бакопа. Това са групата вече на тонизиращите елементи. Бакопа Мониери е една от малкото билки, която успешно конкурира постиженията на гинкобилоба по отношение подобряването на паметта и способността за заучаване. В аюрведа се използва като подмладяващо средство за облегчаване на епилепсията и астмата, при отслабване на паметта, възпаление, болки, треска и като успокояващо. Забавя процесите на стареене и увеличава продължителността на живота. Това е силен антидепресант, който подобрява работата на главния мозък, укрепва нервните и мозъчните клетки, укрепва имунната система и надбъбречните жлези, помага при болки в гърба, ставите, а също така помага за решаването на сексуални проблеми. Мате. Мате е традиционна южноамериканска тонизираща напитка с високо съдържание на кофеин. Герба мате притежава всички характеристики на чая и кафето и нито едно от техните негативни свойства. Това е най-освежаващата напитка, без да оставя неприятни ефекти. Мате е преди всичко опит, магия, начин на общуване и живот не само със себе си, но и с кръга мате пиещи. Мате съдържа практически всички витамини и необходими вещества за поддържане на нормалната жизнена дейност на човека. Мате дава оттечен заряд, чиста и спокойна енергия. Стимулира отслабналата и потисната нервна система и обратно, успокоява възбудената нервна система. Нужен е на черния дроб, регулира нивото на холестерина в кръвта, а също така снабдява организма с минерални вещества, такива като натрий, магнезий, желязо, литий, витамин С в висока концентрация. Гуарана – тонизиращо и успокоително средство, което поддържа работата на сърцето и защитава от артериосклероза. Помага при дизентерии, мигрени, невралгия, използва се в спортното хранене. Гуарана намалява апетита, използват я в борбата с излишните килограми, нормализира масния обмен в организма, сваля синдрома на хроническата умора, повишава работоспособността, стимулира функциите на нервната система. Гуарана повишава либидото и намалява килограми. Има такъв силен ефект, защото съдържа кофеин. Цялата храна от истински плодове и зеленчуци включва, както вече ги изброихме,
плодовете и зеленчуците малко по-напред и съдържа практически витамини и минерални вещества, които са необходими за поддържане на нормалната жизнена дейност на човека. Това са смоли, влакна, лепливи масла, танин, каротин, витамини А, С, П, комплекс Б витамини, необходим за нервната система на човека, никотинова киселина, пантотенова киселина, биотин, магнезий, калций, калий, желязо, манган, силици, фосфати, сярна, солна киселина, хлорофил, холин и така нататък. За нормалната работа на човешкият организъм ежедневно са нужни около 90 хранителни добавки, като 60 от тях са минерали, 16 витамини, 12 основни аминокиселини и протеиносъдържащи белтъчини и 3 основни масни киселини. 90 добавки към ежедневния порцион. В противен случай в организма се развиват заболявания, предизвикани от дефицита. По-рано, за да обезпечим необходимите добавки към храненето, беше нужно да използваме повече от 20 различни препарата. Но благодарение на уникална технология, днес целият този състав се намира само в една капсула. При това компонентите не се явяват антагонисти, а напротив взаимно се допълват и усилват действието един на друг, без да предизвикат привикване към тях и странични ефекти. Затова на нас ни е достатъчно сутрин да приемаме само по една капсула дневно от Елевейт. Приемайте Елевейт, бъдете здрави, удължавайте вашето активно дълголетие. И така, какви резултати можем да получим при редовното приемане на нашия еликсир на младостта Елевейт? За кожата. Вътрешна защита от негативните слънчеви лъчи. Подмладяване на кожата, разглаждане на бръчките, за имунната система, защита и борба с инфекциите и раковите клетки, успокоява хиперактивния имунен отговор, който намира място в автоимунните заболявания, алергите и възпаленията, увеличава количеството и активността на лимфоцитите, притежава противогъбична активност, намалява се риска от развитие на рак, защитава ДНК от оксидативни увреждания, стреса, определя и унищожава клетките, които започват неконтролируемото деление, бързо блокира репликацията в злокачествени тумори, предотвратява разпространението на тумори по пътя на намаляването на синтеза на специален протеин за сърдечно-съдовата система, нормализира артериалното налягане, увеличава съдържанието на добрия холестерин, намалява нивото на хроническите възпаления в организма и синтеза на ферментите, които могат да провоцират отлагане на окислен холестерин в нашите съдове, увеличава синтеза на енергия. И така, скъпи приятели, само една капсула на ден и вие ще се чувствате уютно в своето тяло. С вас беше Снежана. До скорошна среща!